Здравейте хора, аз съм Минифюз и днес видеото няма да бъде топ 10, а ще бъде топ 5 най-универсални войници, така ще го кръста в FIFA 20. Мисля, това са за мен 5 карти, които може да ги ползвате почти навсякъде. Имат повече от една позиция и винаги се представят на едно изключително високо ниво. Така че сега започва с малко класацията, аз ще очаквам вашите коментари, кои са вашите топ 5 универсални войници в FIFA 20 и защо смятате, че те са наистина 5, топ 5, или може да са повече, може да са по-малко, или поне споделете кой е вашия универсален войник, който където и да го служите няма съжалявате. Така че започваме. На 5-та позиция е KDB, поради простата причина, че виждаме тук абсолютно навсякъде мога да играем, дори се справя добре като център на щитник. Играха ми няколко пъти и да ви кажа, не ми беше много комфортно. Опа. Така, цялата му е 2 милиона и половина все още, достатъчно дълго, висока по-точно, но това е положението. Но за 2 милиона и половина получавате играч, който може да игра навсякъде. Така че това е един от топ играчите за мен, които може да играе навсякъде. И така, продължаваме към номер 4. Може би си спомняте за тази картичка, която в момента е 75 000. А преди беше нещо немислимо да го имате в отбора си, ако нямате достатъчно коин, не сте отваряли пакети с пари, не сте си прехвърлили пари или така, или не сте добър трейдер, или не сте учили нещо голямо. Бобката Фирмино. Определено една от най-подсияваните карти. По принцип смисъл, каквито и версии да има на бобката Фирмино, тъй като е по-бавен. В Summer Heat, ако не се лъжа, е 5-5. Само да видя. Да, 5-5 е. Особено сега Summer Heat е тотална бруталия хора. Няма съжалявате. И излиза скъпо на този етап на играта, тъй като ако имате карти, имате достатъчно ESBC-та, които си правят 8-1 апгрейд, 8-2 апгрейд, Тюрер пак апгрейд, така. Дропа е малко и засилен, така че малко по-често може да ви се падне нещо по-хубо, което да струва някакви стинки. Макар че май не е добре използвано стинки. Стинки или коинс. Така монети, монетизация. Бобката Фирмино скрима го сравнявах с Хулит началото и да ви кажа, беше ефтиния Хулит наистина. Та карта трябваше да ви играе CDM, трябваше да ви играе CM, трябваше да ви играе CAM, нападател, дори крило. Бобката Фирмино. So, скрим карта беше навсякъде. Това е като KDB 99. So, трябва ви някой, взимате KDB, го слагате тук, слагаш го там. И така бобката, слагаш го там, слагаш го насам, налево, десно, разкараш го навсякъде. Може да се разхождате двамата на улицата, няма да е никакъв проблем. Ще ви свърши работа за всичко. Трябва и помощник да измиете чините или да измие чините, пращате бобката Фирмино. Човека не се оплаква, върши работа, може да е нападател, но не е егоист. Казва, окей, ще пусна другите по играта напред, аз съм играл точно напред. И помагам по принцип в реалния живот на Салах да блесне, както и на Мане. Защото не съм егоистичен апарател и това е най-нестандартният централен апарател, който някога сме виждали според мене. Не съм фен на Ливърпул, само да го подчерта, просто уважавам такива играчи като него, които не са егоисти и играят въпреки преди всичко, играят за отбора. Такива играчи винаги са достойни за уважение, независимо какви са раса, националност и така нататък. Така че супер е карта и мога ползвате на всяка. Особено сега Summer Heat е някаква бруталика. Ползвайте го. Бобката Фирмино. Следващата карта не е нещо чудващо. Нали, в смисъл, имаме го крилце, имаме го нападател, имаме го бекче, имаме го ляво крило, имаме го бекче пак. Имате Атал. Независимо коя версия. Без значение коя версия, да кажем. Обаче вие в резервите. Трябва да пуснете някой да обърне резултат.
трябва да пуснете крило, което се връща назад и да отнея топката, но също време не мога да вкара. Трябва ви атакуващ CDM. Трябва ви нещо на бек, защото нещо се изморил или там ви атакуват много и така нататък. Както и да е. Вратара не сте доволен. Искате да направите треньорска рукава по дялото или искате да дадете шибния си джойстик на някой да ви обърне матч, защото не можете. Ето го. Това е вашия човек. Атал. Чисто и просто Атал. Или малкия Батал. Както аз си му викам, Баталчето не прощава. Благодаря на Валката. Добриков. Благодаря ти. Искам палче. Лайкче за видеото, защото те споменах. И 5 лева после там по PayPal. Валката му открехна на времето. Аз си го бях направил по принцип, но за картичката. А и при това един от най-добрите български състезатели професионално на FIFA, без да казвам имена, защото да не се засяга някой, ако си мисля, че най-добрия. Той го положи на ранен етап. Не знам дали ще... Предполагам няма гледа такова видео като моето. Все пак съм и... не съм някакъв невероятен стример или контент креатор. Той положи тази картичка още в началото и направо ги размазваш. Така че Атала е наистина брутална карта. Тази карта като десен бек е по-слаба в защита отколкото нападение, между другото. Та Валката го ползваше долу дълго време като кам, като крило. И уикфута му е 5, скил му са му е 4. Приличен финишинг може да се ползва на всяка, разбирате. Шейпшифтър му е тотална бруталия, хора. И 45 000. Това игра навсякъде, без никакъв проблем. Дори на 7 хемистри, като го направиш CDM на 7 хемистри, може би играе централен щитник, макар че е нисък за там не са. Няма и толкова джампинг, но тук вече е малко прекалявам, но казвам какво да играе навсякъде. Ако искате, ако нямате време да разходите децата, или да излезете с децата, да помогнете за домашното им, пускате Атал. Баталката ще свърши работа. Повярвайте. Супер карта е ОПИЕ. А не, на второ място, просто не искам да го ставам от това на първо място, е обаче и Менди. Нали, при това ви говорих, че искате да си говорите, искате съвет, искате всичко от него, той го прави. Така че тази карта може да играе навсякъде, както виждате ви, то ще ви покажа. Ето малко мръднем. Ето така. Насякъде играе супер, значи най-слабо му е да играе напарат, защото му пада оценката на 79, така се води. По-малък финишник има 79, така и така, но карта е 5-5, карта е бруталия, карта е звяр, карта е всичко, което искате. Така че и определено не е скромен в игра. Обича да демонстрира силата си и преимуществото си над останалите, където и да го пуснат, така че дори да... Смисъл, това е като карта като KDB, примерно, или да кажем R9, или... R9 не, но KDB, тъй като R9 мога вържете супер лесно, защото е икона. Но да кажем карта като KDB, която няма как да не вържете. Трябва да го намислиш, трябва да го намесиш някъде в отбора да е титуляр. Не можеш да позволиш да резерва, но в крайния случай пак, па толкова много искате да резерва, винаги може да ви е златната резерва за където и да е. Така че, Менди, който е много щупена карта. Продължаваме с големия победител, който ще, може би много от вас ще се няма се изненадани. Така че преминаваме към него. Големият победител е Франк Касъл. Кеси, извинете. Франк Кеси. Касъл беше един друг, както и да е. Защото това че е наистина, може да ми е за наказателя по дяволите, защото ето, пак ще... Чакай, ето така. Пак дигаме. А, Кеси, виждаме тук. Па-па, нали, снимчетата. 4-4 обаче. Насякъде. Насякъде брутали като хора. Дори като нападател получава оценка 90.
хай-хай work rate, хора. Това ходи навсякъде. Разбирате ли? Той ходи навсякъде и наказва противниковите играчи. Без да се притеснява, наказва всичко живо, премазва, унищожава. Перфектни за италианското първенство, перфектна връзка за Ибрата, който Ибрата е. Нали, Ибра, трябва да направим отделно видео само за Ибра. Няма как да го сложа. Тъй като Ибрата го споменаваме почетно. Той си разделя първото място на неофициално. Защото Ибрата му прави всичко. Независимо, вие може да смятате, че Ибрата не става. Трябва първо да питате Ибрата дали мисли, че той не става. Така че Кеси е наказателя в топ 5. Той наказва всичко, което види и не бива да го подценявате. Аз обаче го хвърлих за икона за Prime Icon и ни падна наката. Така че мисля, че той ме наказа, защото не повярвах в него и той ме наказа, като ми даде наката. Така че, ако видеото ви е харесало, палче нагоре, надолу, наляво, надясно, абонирайте се за този канал, хора. Помогнете ми да се развия. По този начин ще ме стимулирате. Малко почвам да си просам, а... Така сме. Знаете, в YouTube това трябва да го правим, нагоре-надолу. По този начин някакси енгейджваме комьюнитито, което ми е трудно на мене все още, тъй като... Не знам. Ай, трудно ми е. Общо взето и обичам се излагам. Затова почнах да правя такива поредици. Надявам се, пак казвам, да ви хареса, да коментирате и така. И следващото видео ще бъде пак някаква класация или пък ще говоря за някакви други работи и ще се излагам отново. Надявам се поне малко да ви е било забавно и да съм разчупил ежедневието ви. До нови срещи! Довиждане!